Според господин Ковачев, започват ли вече нашите партньори в Европейския съюз да разбират по-добре сложността на българо-македонския проблем и неконструктивното отношение на Северна Македония към неговото решаване? Да, ще бъда много кратък. Наистина има вече по-голяма чуваемост, особено пък такива безпрецедентни случаи на спиране на член на Европейския парламент пораждат изключително много въпроси. Но тук веднага идва и нашият проблем, който ние не си бяхме свършили. Нашата домашна работа, освен промяната на закона за българското гражданство, ние трябва да не се оставаме, да не се осланяме на това, че ние сме си в правото, което знаеме, че си е в правото, но другата страна извършва изключително активна лобистка дейност в Вашингтон, в Брюксел, в Париж, в Берлин, където и в университетите по света, включително и в Австралия и навсякъде, където се представят те като жертва, първо на гърците, сега на българите, които са сменили дори и името си, и поради това, че те са жертва и толкова дълго време чакат за членство в Европейския съюз, вече се създава, се опитва да създадат такава атмосфера сред моите колеги, казвайки, стига толкова, те чакаха вече толкова много години, смениха дори името, сега нека да не се занимаваме с някакви билатерални спорове, но директно на отговора на вашият зрител, да, има вече много по-голяма чуваемост, че това не е банален билатерален спор, академичен, за това какъв цар, кога, къде е имало или кой какъв се е чувствал преди 200 години. Тук говориме за фундаментални, основни човешки права, за дискриминация, за говор на омразата на сега живеещи хора. Тук не говориме за Клеопатра, не говориме за Октавия, не говориме за Александър или за Буцефал. Тук говориме за сега живеещи хора, които са дискриминирани и които не се чувстват добре в собствената си родина, в собственото си отечество, където са родени. Има проблем, ако открито заявят своята етническа идентичност, за това и избират голяма част от тях комфорта, а комфорта е да си мълчат. Комфорта някой път даже не само да си мълчат, а да бъдат точно на обратната посока, знаейки истината, но поради това, че е некомфортно и много неприятно да бъдат подлагани на такава дискриминация, мълчанието или пък даже пеенето в хора на другата, на тези, които обиждат българите, е за някой от тях